И здравейте, аз съм Дуплет и днес ще играем Minecraft Pocket Edition версия 16.0. Съжалявам, ако не ви харесва много екрана, нали? Това е 16.0. Просто аз играя с текстури. Не си мислете, че не е ли истински. Така, тия текстури ще ги покажа откъде може да си ги вземете. Сега в Creative Continue, така. Create, сега ще ви покажа с тия текстури, нали, какво се е променило, за да видите. Е, така изглежда света. Някакъв свят. Недър така. Добави неща. Сега ще ви покажа нещо, което се е променило. Лавата изглежда по странен начин. Защото вижте, вау. Къде се загоря. Много по-странно изглежда. Добре, дърветата, сапленките. Така. Яйца. Така. Аз ще потърся шуга. Добре, къде е това чудо? Добре, ще го направя. Вълмя. Значи, влизам тук в settings. Значи, от едно цъкане. Значи, така също. Това също е вариант. Да, това представлява. Нали, нищо особено. Дърветите изглеждат по по-различен начин. Да. Да, оставя на мама. Тогава не знам. Нямам никаква идея за Майнкрафта. Кога... Така. 1 на милиона шанса да ви се падат живот. Да ви покажа, вижте, ще взема печка. Не мога да сложа. Графтен. Значи не мога да го сложа, но в принцип в някои версии за компютъра, където като сложиш яйце в печката и да, ти става омлет. И на това ще завършим днешната серия, тази серия. Чакам още 10 лайка и ще правим нови текстури. И от това беше Дани и на това ще ви кажа чао. Чакай се да си намеря.
Global Resources Video. И ви благодаря, Москин. Да, съжалявам, че съм с гръб. И на това ще свършим днешната серия. Довиждане!